Ето сега 10 минути, 11 станаха вече след 7. Си казваме отново добро утро и с нашия първи събеседник за днес. Да, даже и с леко облекчение по отношение на вируси и паразити. Не случайно, защото Оскарите. Знаете, вчера коментирахме, а пък Тръмп ни каза, че и с коронавируса ще се оправим. Може би не точно ние, китайците, някъде през април месец. Та ето така си казваме добро утро с доктор Йонко Мермерски. Добро утро. Учен, химик, алхимик. Не, алхимик, не, това не сме. Химик. И политически наблюдател, ще кажем сега, защото всички останали колеги почнаха да ни цитират, без да ни казват някои етикети. Да. Обаче леко пристрастен, само леко, нали? Ами аз съм пристрастен към фактите, но казвайте, да видим на къде ще хванеме днес. Тръгваме от киното и телевизията, предлагам. Добре. Ама първо да ни кажете, защото това е пък много важно сега по отношение на коронавируса. Ето Тръмп така е цитиран. Сега доколко коректно, доколко не, това, което виждаме ние, цитират го, предсказал бил с коронавируса, свършва ситуацията април, защото температурите тогава ще ли да го елиминират. Сега вие химик, учен, би трябвало... Да не сте му вие подсказал това, между другото? Не съм му подсказал, но сега първо нека да посоча едно нещо. Не може да се каже точна дата и това тук не го цитират отново. Затова той всъщност е автора на фразата fake news или фалшиви новини, защото постоянно му приписват на него определени неща, които бил казал, после се оказва, че не ги е казал. Но както и да е, така иначе, колкото повече се вдига шум, толкова повече за колегите ви журналистите и всъщност толкова повече и за Доналд Тръмп, защото той взима всичкия въздух около тези шумове около него и за другите кандидати. Нека и не става. Ема да трупаш проценти на базата на коронавируса, не върви. Ми върви, но ще ви кажа после защо, но нека да по същество, ако искате да ви отговоря, да, после да, и другите гли, вече ще ги спинирането или увъртането на нещата в полза на която искате кауза. Но сега, това, което се случва в Китай, споменал съм го и друг път, е, че има една комбинация от това, че имаме лаборатории модерни, в които се извършват много експерименти в областта на генното инженерство. Разбира се, много често се играе, защото са най-лесни с едноклетъчни организми, които са вирусите и бактериите, но те, които са доста напреднали лаборатории, защото те копират, това не е тайна от най-напредналата наука, са в непосредствена близост до пазари, върху които има много висока гъстота на населението, също така има много приемници мъртви, като се почне от по-нишите змии и се стигне до чифтокопитни, кучета, котки, прилепи, всичко това се яде. Тоест, експериментирали с нещо и са го изпуснали. Абсолютно е възможно. Това е хипотеза, разбира се. Аз нямам конкретни данни за това. Но така се получава и с SARS, това, или на български да. ТОРС, това, което беше птичия грип преди години. Китай ще бъде източник на много такива... Въпросът е дали има нещо вярно в това предположение. Има вярно, ще ви кажа. Да, и книга даже мисля, че съм ви подарил преди моя, специално за гриповите настинките. Те се развиват най-много по време на студените месеци от годината, защото вирусите, заради самата им конструкция, вируса представлява просто казано една капчица мазнина, в която вътре има РНК. Те дори нямат ДНК. И по този начин им дават възможност много бързо да се развиват, много кратък период, организмите и да се размножават и да мутират също така по-лесно, защото няма препредаването на информацията от РНК на ДНК и после кодирането на белтъка, но да не се пускаме в тия неща. Това, което обаче е характерно, през зимата вирусите са по-устойчиви, защото именно за това, че те са равно в една капчица мазнина, може да си ги представим просто казано, зимно време те се стягат и са по-издържливи, затова като някой кихне и пипне една дръжка студена, можем отрей се да се заразиме всички един друг, ако се пипнем. Ето защо, пък като се стопли времето, те се разтапят. Така нареченото предсказание на Тръмп може и да се окаже... Като цяло е верно, не мисля, че да се дава крайен срок до кога ще трае това, защото но като цяло сезонността, която е посочена, е верна и освен това не знам дали го е казал. Аз бързам, защото с вас винаги времето не стига, пък имаме много неща, за които да си говорим. Да. Започнахме с вируси и да прескочим към паразита. Добре. Който спечели обра всички Оскари вчера, с нощи. Ами, впечатляващо е. Ще ви призная, че не знам, не съм гледал филма. И точно по тази причина... Може би това е интересното, не в крайна сметка, чуждоезиков филм как е получи... се добра в крайна сметка. Там, мисля, че сме сказвали при вас, все пак тук малко ще вкарам скандал с Харви Лайнстин, гласуването не е точно само по достоинство. Там се правят кампании, както предизборни кампании,
Това го въведе Харви Вайнстин, който сега всичките тези протестиращи се мъчеха да се доберат до него. Той реално купи Оскара 99-та година на Гвинет Палтро за влюбения Оскар и откраднаха в кавички това, което се очакваше Том Хенкс, мисля, че трябваше в Севит правят спасяването на Редника Райан. И така че, тук е много интересно, ще излезе може би по-късно, кой е направил пропагандата, защото не се, сега честно казвам, всички знаем, че не се гласува по същество и по достоинство и по някакви правила, има влияние в тези среди. Много кинокритици казват, жесток бил филма. Сигурно, не, те не избират лоши филми, но от номинираните, и то по всичките категории също, от номинираните, там всички номинирани реално са печелещи. Те са медалисти. Но между тях се излучва един победител. Това вече излучването на победителя има много политиканство вътре в тази така наречена академия. Това реално е едно общество, в което има различни сфери на влияние. За да не се обидят цветнокожите, даваме на Южна Корея наградата. Нещо такова. Възможно е и това нещо. Сега, когато не е по достоинство. Значи тази игра на политика на идентичност, нали, да се делиме на цветове, на различни, на полове, на кой трябва да има предимство, какви равни правила трябва да имаш. Аз ще ви покажа един смешен лав мой, че всички дами в Холивуд искат да са мито, докато не дойде време да се плати сметката. Ето ви мой оригинален лав. Така че всички искаме да сме популярни, докато не се опре... да сме равни, обаче когато стана дума за отговорност с това равенство, която идва, няма щеме. Само че ето, Джейси Уотс, така. Републиканец, да. Бивш сенатор, да. Републиканец, да. От партията на вашия човек, на господин Тръмп. Те мене ме направиха по принуден, но сега приемам, щом като ме обвиняват, аз не съм бил никога асоцииран с партия. От вчера пусна първи национален телевизионен канал за чернокожи, където вътре всички са специално подбрани по съответният критерий. Това е расизъм. Специално програми ще има обслужващи такива хора в Съединените щати, да. Специална насочена тематика. Той самият ще води консервативно шоу. Да. Вие започвате. Сега още една причина Тръмп да спечели, ще ви кажа. Това човек, каква раса е в САЩ, въобще не определя неговите разбирания какви са. И дори сега започва да става ясно, че демократите използват афроамериканците и разчитат на тях като гласоподавателен блок, като цяло, едно цяло, монолитна маса. Всъщност, републиканци им правят права и телевизии. Това няма... Сега, по принцип, за мен, лично, по какъвто и да е признак, свързан с расата или с цвета на кожата, ако трябва да се избира вместо по достоинство на професионално работно място, това е дефиниция за расизъм. Но това, че някой е решил и има търсене все пак свободен пазар, ако, както има Black Entertainment Television, вече съществува BET, което основно филмите са зачени. Но сега с една стъпка по-нататък са го взели. Мисля, че това ще бъде интересен социален експеримент. Както ви казвам, наистина, ако приложим равно правилата, ако някой каже, че само бели хора ще направи всички бели и не може други раси да бъдат, моментално ще бъде обвинен и ще го съдат и какво ни няма да се случи. А понеже ги намесихме пак демократите, те имат ли някой друг фокус, който да измъкнат сега вече, след като стане ясно, че с импичмата няма да им мине номера? Сега четох точно преди да дойда, че продължават да обсъждат как да продължават тази процедура, но това просто стана една пародия и отново вие казвате, аз съм републиканец. Аз искам да има две силни партии, за да има баланс. Да. Шегувам се на моменти. Но, но в шегата има доза истина. Нали? Аз започвам да симпатизирам все повече на тях, защото по същество те искат да съсипат една добре съществуваща държава. Ето го Бърни, който искат да го изберат. Това е един пенсиониран, вече уморен Че Гевара, който е ходил и е имал меден месец през 70-те години в Русия. И сега аз не си представям, че някой от нас, българите, очакваме, че след като вие сте по-млад, но моето поколение съм израсъл при социализъм, мисля, че в едно състезателно общество, в което има капитализъм, то е доста по-витално. Това не значи, че аз не съм съпричастен към нали, нуждите и необходимостите на всеки един гражданин. Аз съм си пораснал да бъда социално съпричастен към социално слабите или хора в неравностойно положение.
Но за да може някой да плати сметка, трябва да има здрава икономика. Тоест никой в щатите не може да... Те затова го спъват Бърни демократите. Ето сега, като казвате здрава икономика, аз много искам да чуя позицията ви по разни въпроси. Доволен ли ще бъдете, ако влезем в еврозоната? Сега, за да мога да дам конкретен отговор, трябва да имам конкретни данни. Но това, което по принцип не симпатизирам на това, казвам го, това за себе си, никога не ангажирам, не симпатизирам на това да влизаме сляпо и да очакваме, че Европейския съюз ще ни реши проблема и ще ви кажа защо. Те, както са тръгнали, ще съсипат единствения голям основен сектор на икономиката, автомобилостроенето, но това е друга голяма тема, се отваря. Но Европейския съюз самонаказва своите членове в тази зелена религия, която се образува. А в същия момент на планета няма ресурси, които да осигурят достатъчно. Това стана и с Бенц. Те глобяват автомобилните компании, автомобилопроизводителите в Европа, за това, че те не могат да произведат достатъчно електромобили. А то няма ресурс, с който да се произведе. Тоест, за какво се убиваме? Цяла Европа, отпечатък и от въглероден диоксид, е несравнимо по-малък, в пъти по-малък от на Китай. Китайците самонаказват ли се? Доналд Тръмп смени веднага нормите, които са поставени за цели. На САЩ икономиката се оправи. Това не са необходими, това са налудничеви мерки, според мен. И като цяло, тъй като сме по-малки, ние губиме суверенитет при всяко по-задълбочено навлизане в този съюз. Аз не съм против него. Хубаво да има общ пазар, хубаво да има общи правила. Но се губи отговорността на съвета на Европа. Това е един допълнителен слой управленски, който не е отговорен пред гласоподавателите. И още нещо интересно. Там вече се губи, става социалистическо безотговорно управление. Като казахте, че в шегите има и по доза истина, откакто се случи Брекзит, Боингите взеха да взимат по-бързо разстоянието между САЩ и Лондон. Рекорд беше поставен. Сега заради лошото време било, но... Сега, наистина, аз също, не до Лондона, до Мюнхен, току-що преди два дена като идох, също пристигнах с един час близо по-рано, защото имаше попътен вятър 250 км в час. Навръщане обаче той ще бъде срещу, защото това са нормални течения. Така че се влача по-дълго време. За транспорт, стигнахме и до транспорта, тук ни носите някои вестници, Това е по-скоро с такава стойност, че това са вестници, първо никой не ги чете на хартия вече. Да. Хубаво, обаче колегите ми казват 10 секунди, аз веднага искам да питам, понеже... Подарявам ви ги на вас, това е тези вестника, да, който обяви. Чудесно. На импичмент. Понеже след малко ще говорим за Центъра за градска мобилност, те са се дооборудвали. Да. Какъв ще бъде ефектът, ще разберем съвсем скоро, но почнаха ли градските автобуси да консумират юнака или още не са? Точно, оцелите пирона по главата, точно го ударихте. Днес ще започнем конкретно да говорим по въпроса, кога ще тестваме и много скоро се надявам да се похваля, че помагам за качеството на чистия въздух. Добре, благодаря. Йонко Меремерски в студиото ни.